хора, аз съм Flex Bum. И това е първи епизод от моята сървайвър поредичка. И нека започнем с Shader съм. Спална ни на едно добро място. Има коне, прасета. Окей. Аз ще насечем малко дърва и там не ми зареждат чунковете. Но както и да е, сега да насечем малко дърва. Окей. Още малко още на дърво. Мисля да иска и... Обещах ви, че ще имаме сървайвър. Ето имаме сървайвър, така че да сте спокойни. Да преработваме дървото. Крафтинг. Ще си е малко камък. Хора, мисля, от първи епизод, значи ще потърся малко място за къща, след което мисля да пусна отново клипа, когато вече съм се развил, покопал съм, намирал съм малко диаманти, направил съм си една начална къща, защото не мисля, че ще ви е интересно да гледате как копам обикновените работи, които отначало стават. Така че сега малко ще експорнем, след което ще спра клипа и ще го пусна след като вече съм се развил добре. Не чак толкова добре, ама имам предвид, че нали, няма да гледате тези работи, копане, обикновените работи, които когато започвате survival и правене на къща начална, която ще няма да е красива, такива работи. Така ще убиваме малко прасета и коне за кожа, тъй като не мисля да живея точно тук. Ай, огладнявам хангъра ми. Изтощава. Сега няма да ги пика тия пържоли, ще ги имам сурови. Така. Слънцето май ще залязва. Аз мисля да отида в тази посока. Взимам малко кактуси. Ай, може да намерим някое село. Шукъркин, ще го взема. Къп. Но само ще повървам още малко. Чакай. Село. Да. Това дава пръчки в 1.9. Никога не съм чупил тези работи. Така. Не виждам от това слънце. Това май е Dark Oak. Гора. Да, там има голяма гъба, значи е Dark Oak гората. Има ковачница там, Blacksmith. Така че ще проверим какво има в нея. Хляб, едни бутушки. Слагаме бутушките. Тук има Toothsmith. Окей.
Не мисля да оставам в селото, но за всеки случай ще си снимам координатите. Готово. И сега мисля да продължа. Нещо търсене за място. Когато вече имам недър портал, мисля да направя портал до селото и да трейдвам с вилиджерите. Бързо преди да си стъмнил, защото в тази Даркол гора е ужасно, когато е тъмно, дори да е ден. Те пак могат да се спалват. Това слънце как свети. Това така блинсле. Чакай. Да зареди малко, че... Раза когато залязва слънцето с шейдъра да играя, но... Какво се прави? Такъв е живота. Кошките ще умрат, защото е такъв живота. Тамаци. Сега нищо не виждам. Баво, освен не тук може да живея. Не знам я да малко да се поразходя тук. С този плейс байо. Стана много тъмно. Което е ужасно зле. Не знам хора, сега какво ще виждате. Тъй като е тъмно. Но мисля да спра клипа докато стане денем. Стана ден. И ето, че отново сме тук. Така. Дене ще убием тази кокошка, защото е ден. И там, докато ставаше ден, реших малко да се разходя. След като видях ето това място там в планината, което ме кефи. Ето там вътре. И мисля там някъде да живея, горе на тази планина. Там вътре имам някакви планове за това място, но още не знам какво да правя с него. Така, трябва ми храна. Сега ще го направим. Ще направим една храничка така малко изпечена. И нека сложим и дърво, тъй като нямаме кол. И хора, значи, както ви казах от началото на клипа, че мисля да спра клипа, нали, по някое време, когато намеря къща. И ето аз намерих моето място. Когато се качим там горе, мисля да спра клипа, след което може да го пусна, когато вече, нали, съм намерил някакви ресурси, макар и не много. Построил съм си една къща. И за това място имам много идеи. Тук мисля да са ми фермите, всякакви работи. Там ще ми е къщата отгоре. Мисля, е тук отгоре. А там нищо пак ще правя. Просто това място ми харесва. Там не е заредила планината. Чудесно. Така, къде ми е печката, трябва да си взем храната. Да, взехме си. Сега да си върнем печката, след като ще се наядем и ще се качим отгоре. Така да се качим отгоре. Ако чувате някакъв шум, има ремонт над нас май. Така че много се извинявам, но какво да се прави? Ето това мястото ми харесва. Мен ме кефи. И аз дойдох от там. Аз даже май си снимах координатите на селото, тъй като когато се направя портал, мисля да се направя портал към селените, да се направя една вилиджер ферма. И така хора, ще продължа клипа след няколко дена, когато вече
съм се развил малко. Имам някакви ресурси, къщичка някаква, някакви фермички и това за вас ще е няколко секунди, но за мен ще е няколко дни. Така хора, и ще се върнем след малко. Пак сме тук няколко дни по-късно в мина, в която копаеме ресурси, които имам за това. Имам къща вече, фермички, всякакви работи. И реших малко да покопам. Знам, че няма да виждате много, затова слагам по-близо торчовете, тъй като играя с шейдъра, които не осветяват чак толкова много. И за сега от това копане съм намерил 21 голд и 27 iron. Един Minecraft, един name tag и кабелство. Какво друго може да се намери? Така, сега копаме. Мисля, докато не ми се щупи кирката или което не е много добро решение да копам до тогава. Това мисля да спра да копам или не знам. И ще продължа да копам. Така, намерихме някакво диаманти там. Не трябваше да спирам да копам. Вижте, гений. Гений. Аз съм гений. Така, какво да метнем? Е, това нещо не ми трябва. Виждате ли, хора? Не си отказайте никога, защото диамантите ви са под носа. Буквално под носа. Да, 26 левел съм. Мисля, че не съм умирал. Освен веднъж. Забравих защо беше. Ма както и да е. Така ще изкопя малко кол. Пак трябва да метна нещо. Не обичам да мятам работа. Пак трябва да метна нещо. Ще съберам, тъй като може да направя нещо редстоун. Така че е по-добре да се събера и малко редстоун. Какво взех пък сега? Това не ми трябва, бе. Ей. Ой. Махай се. Ой. Не ми каза, че над мен има лава. Не, няма. Така да, но тук да има нещо хубаво. Нещо хубаво. Моля ти се, игра. Така, пускаме водичка. С която се надяваме да ни върви по вода. По вода трябва да ни върви. Иначе няма как. Имаме лапис. Аз не си спомням дали имах лапис често, но както и те. Тези табели откъде са дошли, и аз не знам. Нещо съм правил с тях, ама. Така. Айрон. Не. Така, колец. След малко ще мисля да излезам от тази мина. Защото се препълних. Да. Ще трябва да излезем. Само искам да видя дали има нещо хубаво. Хора, мисля да махна тези шейдъри. Тъй като и аз не виждам нищо. За вас не знам. Така е по-добре. Даже бих казал доста по-добре. Без шейдър, тъй като много са тъмни, така. С тях се играе през деня в Майнкрафт. Диаманти нещо. Нещо диаманти. Игра, имаш ли диаманти? И така, хора. И тук сега дано да има диаманти. Търсенето на диаманти сме. Така, ходим още. И тук вече не мога да ходя, както и да е, сега се върнем. И ще пусна клипа, когато се върна. На повърхността сме. И сега е време да ви покажа работите, които съм направил през това време. Така, нека започнем. Първото нещо е тази къща и този недър портал.
Така. Недър портала. Нашата къща, която не знам дали кефи, но тя ще е нещо като начална къща. Направих така, нали? И ми трябваха много материали, но мен ми изкефи как я направих. Както знаете, не съм добър билдър. Мен ми изкефи. Така че аз съм доволен от това, което съм направил. Така, нека влезем вътре. И тук има малко честове. Къща е на 3 етажа. Как на 3 етажа, сигурно се питате. Като е толкова малка. Ми така сме раки си неволя. Окей. Нека покажем честовете какво имаме. Тук да си оставим кавастона. Дърта, ето го тук кавастон. Така, недърак, раути, обсидиан. Окей, нека преминем към следващия чест, който е с дърво. Виждате, че е празнен, защото аз не обичам да ска дърва. Тук имаме един чест, който е с буклуци, бих го нарекал аз. Така, тук един чест с всякакви работи. Книги, стрели има, ротан флешове. Тук е честът, в който държа моите скъпоценни работи. Виждате, няма много диаманти. Редстоун да сложиме. Лапис имам. Айрон, един стак и един блок. И още малко. Така, това е първият етаж, който има тук няколко картинки съм сложил. Това е моето легло. Окей, нека преминем към подземния етаж, където ще бъде моят енчантник рум. Така трябва да го осветя, защото някой път се спълни някой моб, ще му би. Така. Това е моят енчантник рум, където ще си енчантвам. Сега не знам на кой левел е, но на 23-ти, но ми остават още букшелфове да сложа. И вече ще е на 30 лева. Нека преминем към третия етаж. Тук е нещо като пекарна. Тук оставям работи, нали, с които да изпека. Ето тук са печките. Нали, щом... как да го кажа? Най-отгоре на къщата, нали, има комин. Би трябвало да има комин, но моята няма. И там реших да направя, нали, печките да се сложа и да си пека работи. Затова, нали... А и покрива беше доста голям и се чух да направя някаква стаечка отгоре да спа. Обаче това стълбище взе много място и не мислех да слагам тук легло. Или да правя някаква таванска стая с честове. Така че направих една пекарна, където ще си изпичам моите работи. Окей. Сега може да изпека моите работи наистина. Тук ще оставим малко. Тук малко и тук малко. Така цялото ще го оставим, защото вземе да се прецакаме. И да се прецакаме ми. Взима се с хабикола. Така. То ще сложим малко кол да заредиме. Тук няма кол. Тук слагаме много. Така. Тук слагаме така. Айде слагам го целя. И това е от моята пекарна каштурка. Не пекарна каштурка, просто каштурка. Това е моята каштурка. Така. Тук имам доста уид, работи, пайже, не чакай да спомня откъде ги бях взел. Да, когато там майнвах, както видяхте от началото, имаше майншафти, аз не бях намерил спаунер на паяци, исках да изляза от него и изчупих доста пайжени. Така, нека вземе малко храна и оставим малко храна. Не, това не е храна, ама както и да е. Така, нека обереме шугаркейн фермата, която... Нали, просто е така съм се засел шугаркейн, не е шугаркейн ферма. И сега май ще имаме за още един букшелф. Спра съм мърдаш ви. Така, нека направим хартийка. Хартийка. Направихме една хартийка. Ще направим още една книга. Проблемът ни е дървото. И мисля да оправя този проблем сега като отида малко да понасека.
Така. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. На мен ми трябва като че ли 15. Май да, 15 бяха. Така, сега ще отидем да насечем дърва малко. Ще направя малко ера на работи, тъй като преди... Нали, винаги пестя моите материали, все едно нямам нищо. Сега аз имам работи, но пак ги пестя. Просто съм такъв. Слагаме този тази вълна. Чуглиди честове, то крафтинг тейбъл ще го взема. Пакин. Това не ми трябва, това. Окей, сега да си направим... Аз имам пръчки, бе. Няма го използвам това. Правим 2 брадички, които да отидем да съберем малко дърва. Къде си е скелет? Не ми се крие под къщата, Амаха. Да, трябва да покажа отдолу фермите, нали? Казах, че тук долу ще има ферми. Ето така изглеждат те. И, нали, нищо особено. Аз даже и път не съм си направил, ама както и да е. Тук е моята уит ферма с всякакви други, не само уиди, ама тук е моята кактус ферма, която е много интересна. Чупиш. Ало. Тук оставям работите, тъй като мисля, когато имам повече айрон, да... Тук ще сложа хупари и ще сложа един фенс. И когато порастват, те сами ще се чупят и ще падат, отколкото аз да ги обирам, защото много работа това. Сега си живота да обирам тия работи. Това е моята фермичка тук за овце и за крави, смесено е, защото не ми се занимава. А и няма да събира чак толкова много. Въпреки че сега съм събрал доста. Заради моята ефикасна ферма за уит. Заради нея имам толкова много крави и работи. Моркови имам толкова много, защото имам ферма. Тук е моята прословута пътечка, която направих. Храна. Сега трябва да отидем за дърва. Там има Дарко, където е селото. Също така направих и нидър портал до селото. Защото ако отида до него, ще спестя доста ходене, така че бих отишъл през портала. Тъй като селото е по-близо до Дарко гората. Ще насика малко дърва, тъй като мразя Дарко гората, защото там спъмват всякакви гадини. Заради големите листа на тези дървета. Сега само да не ми лагне в Ендъра. Така. Селандура. То се разбира къде са. Така. Ще ходим на 2 ченка, защото е яко. Виждате ли кое е яко? Ходиш на 2 ченка в Ендъра. Така. Ето го портала. Окей. Така. Винаги когато записвам игра на 21 ченка, само сървал световете ми. Иначе обикновено си игра на 32 ченка. Но винаги когато игра сървал, просто нещо лагва, когато съм на 32. Като тук бях затворил доста селяни. Тук има двама. Тук има двама, единия винаги се опитва да отвори вратата и да избяга, ама няма стане тази работа. Тук един ли имаше? Да, тук. Един има, там има 2. Тук тия печки ги оставям. И сега да насечем дърво. Ма като гледам с там няма. Ма няма нищо. Аз пак си сека дърва. Sugarcane, кой ще взема?
Така, много искам също така да ви благодаря за 22 абоната. Знам, че не съм много, но все пак ми давате голяма подкрепа, въпреки че не качвам редовно клипове. Вие се събудете за мене, но много благодаря. Така, също така мисля, имал... Добре, нека да започна да говоря за едно нещо, ще започвам да говоря за доста неща. Значи, правих стримове, не съм качвал в YouTube, нали, че ще има стрим. Просто исках да видя колко човека може да събера. И за мен хората, които дойдоха, не бяха малко, тъй като аз имам и малко абонати, а и не го съобщавам в YouTube. Идваха по 3 човека, 4-3 човека, така че това според мен е много добре, като за човек с 20 абоната, който ми пуска в YouTube, че ще има стрим. И, нали, идваха 3 човека. 3-4 човека. Играхме Minecraft. Играхме League of Legends. Клипове на Лига ще има, но ще трябва много да ги режа, тъй като не мисля, ще ви се гледа цяла игра на Лига. И ще играем с Разака Лига, тъй като няма с кой друг. Така, също така, може да има епизоди в един сервер, който играем с Mazda Game. Ще сложа това, как се казваше, линка към канала му в описанието. Има един сервер, който направихме не доста. Да кажем, че сме играли една седмица общо в него. Пинко котката. Добре, не ме питайте защо е така сказано, но просто така измислихме, защото не си играеш с Survival. И взехме, че се развихме, нали? Не е еднакво с дома сетовете и работите, ами просто имаме, нали, някакви ресурси, доста са. И мисля и там да снимам, тъй като ми се снимам Survival с някой приятел. И така. Дърво събрахме. 1 стак и 55. Найс. Найс. Събера малко дъбове, тъй като то е полезно. Полезно е за моето развитие. Дин ли? Торч. Викам Дин става. А то торча ми свети. Не бе, махай са от тук, Ай, бата няма. Тук чух някой да плува. Още шугаркейн, който ще обера и него. Ма със сигурност. Този иска да умре. Първо да се обера шугаркейна. Само ако му е закачил... Ще види той. Идваш ли, бе? Вече не идваш. Отиваш в рая. Или фада. Не, фада. Скелет. Не ме виждаш. Не. Умре. Така. Окей. Така. Убия малко кошки за храничка. Въпреки че имам моите прословути ферми, в които има доста крави и всякакви неща. Махна диаманти на кирка. Като гледам, май съм я остал някъде. Май в чест. Както и да е. Ще посека още малко дърва. Следващата бърда ще я ползвам за спрус дърва, тъй като това е любимото ми дърво. И повечето ми къщи ще ги правя от такова дърво. Сега, къде има дъбово? Ето. Тук има дъбово. Ела. Така. Тук цялото дърво ли го махнах? Да. След това ще махнем от лицето на земята.
което е незаконно засадено тук. Променят само да не се загубя. О, прасета. Искам да умреш ти. Твоите приятели. И ще ми свършиш храната, така че сигурно ще умрат и твоите приятели. Може да е тъжно за гледане, но ще убия твоите приятели. Така, убиваме овци. Къде си е? Няма сакъря тебе. Иди е сакър. Айде, къде отиваш? А Тарзан. Ето го Тарзан умря. Заколихме Тарзан. 28 ниво. Найс. Таман, сигурно, когато са на 300 ниво, тогава вече ще съм се направил енчантинг, което е найс. Ще се енчантна една кирка, която ще е яка. Така. Добре, тази кокошка сега... What the fuck? What the fuck? Което той... Сега разбрах откъде има такива работи. Е тая вещица. Е тая вещица. Тя е иллюминат. Махай са, бе. Там да не ме подгонила. Така, умирате. Защото ми трябва вашите месо. Чакай, идва някой. Мамкаче. Мамкач. Как си метна поезанка. Дебела. Овца така. Господи. Ох, майко. Слонес. На минута, бе. Не. Аз идвам с мир. Не идвам за вас да ви убивам спокойно, аз само ще убия тези овци и си тръгвам. Тръгвам се. Не ме би. Тръгвам се. Go out. Не, аз си тръгвам. Дойдох с мир. Как ще ме гоните всички тебе? Кошка ти си виновна заради тебе, ето. Сега първо време на паяка да умре. Това ще убия и приятелите му. Така. Искам да ми дропнеш лопатата. Добре, няма я дръпваш. Значи ще убия приятелите. Айде умре. Храна, бързо, яш. Така. Още крави, овце, да. Тук е пълно с овце. Тук ще допринесат добре за моето оцеляване. С тяхните пържолки. И вълна. Която ще ползвам. Така трябва да намеря някакви други цветове. Искам да се пакли вещица, бе. Ама хашита. Умри, бе. Пръчки ще ми дава тя. Там още ще горки, той ще взема и него. 29 ниво. Счупи ми се това. Така, мисля да се връщам вече. Натам ще взема червени цвети, за да си боядисам крави. Овце. Майко. Ще си боядисам няколко овце. Такива ще взема цветя. От всичко ще вземам по малко. Аз от низи взех ли? Като ли май не съм взел. Взел съм. Нищо ще взема още. Да е яко.
Така, вземам два цвети. О, още червени цветя. Ще си чупя още малко, така, готово. О, жълти. Какво да метна, какво да метна, какво да метна. Това не ми трябва. А, така. Зареждай молата. Зареждай. А, така. Браво на тебе. Добра игра. Вземем това шугарки. И се връщаме у нас. Така. Сега се връщаме. Свършва ни хангара. Трябва да се върнем по най-бързия начин. Ще имам това. Леле. Отровихме се. По-добре ще да ям. По-добре ще да изям тази ротан флеш. Така. What the fuck? The fuck? Виж това. Така. Тук ще мисля, че беше натам. Само да не се лъжи, че да не съм я загубил. Мисля, че съм я загубил, но... Така изяхме целия ротан флеш са. Спринт. Спринт баци. Спринт баци и убиване на кокошки. Само спринт. Кът. Ага, намерихме си мястото. Окей. Сега ще ходим бавно като бабички. Бабо. Ще тъшим с лопатата, бе. Сега да ги размножим малко тези. Опа, не. Чакайте, взеха да тропат тя. Така, ще направим малко червена бучки. Като ще бъде саме тази. Малко жълти бучки. Трички. Тази. И тази. Вземем малко такива white бучки. Така. Вече имаме разноцветие. Това ще обирам кой ще може. Така. Окей. Сега трябва да скачим горе и да се разтовариме, защото носиме такъв тежък товар като коне. Така. Мисля да направя по-голяма шугаркин ферма, тъй като трябва да се направи енчантинг. Така. Това нещо трябва да седи ето тук. Ето е кирката. Плаших се, че няма да имаме кирка. Знаете ли как се оплаших аз? Не, безгам се. Как се оплаша за такова нещо? Това тук няма сети. Така ще бъде. И така. Окей. Сега да сложим малко от тези работи.
са стрелите, така. Окей. Пера слагаме. И тук имаме тези работи. Мисля по-късно да се направя как се каже, чикан кулкар, да. По-късно ще си направя чикан кулкар, тъй като ще ми трябва месо. Не ми се ходи да убивам кокошки, а ще трябва да убивам в същото време. Събрахме доста дърва. Ето тук ги оставяме. Така. Оставяме тия книжки тук. Ще си направим още едно. Така. Окей. Направихме също един букшелф, който ни допринася. Аз пък слагам тук да нича. 25 левел. Така, сега да си изпечеме нашите работи и да вземем айрона, който оставихме и всичко друго. Като так ще го направя на блокове. Блока. Така. Сега ми се пикат работите. Чакай, тук имаше... Да, ето, пръжалки. Пръжалки и пак не ми зарежда планината. Чудесно, направо чудесно. Пак не ми зарежда на там. Ай! Така, хора, мисля това да е от този епизод. Първи епизод в моят survival. Надявам се клипът ви да е харесал. Ако е така, дайте палец нагоре. И до скоро.